Здравейте на всички, и вие сте с Никитка и сте на моя канал. Днеска ще покажа един ден от моя живот. По-точно, това е влог. На този канал ще пускам предимно влогове, тестиране на нещо и нататък ще се появят и още теми, които ще измислям. Но, почваме. Допреди малко говорих с една приятелка. Тя излезе с друга приятелка, той отива при нея на гост. И сега аз се люлям такава люлка за двама, но аз съм една. Звъннах на една друга моя приятелка, която има свой личен канал, Калина се казва. Ще оставя линк в коментарите, че да видите и нейния канал и да се абонирате. Имам 1 лев в джоба и сега отиваме до един магазин близо до тия, по-точно не до площадка, защото там има само люлки и зависящи. Вече ще до магазина. Това е сладолед. Ето пак съм тук. Взех си ето такъв сладолед банан. Струваше точно 1 лев. По-точно 99 стотинки. Но рестото не ми дадоха обикновено в такива малки магазинчета. Една стотинка просто го смятат за вятъра. Това е един, т.е. не единствено, това е един от любимите ми бюджетни сладоледи. Любими. Много е вкусен, главно евтин. В момента, т.е. днеска трябваше да имам тренировка по баскетбол, тренирам баскетбол. Но всичко отиде по дяволите, късмета си сюрсне на моята страна. Първо, че станах в 8:50, автобуса ми идва в 8:45, т.е. тръгва от дружбите. И после звънах на чийто си, който работи в такси. Той дойде в 9:28, а тренировката ми почваше в 9:30. Много хубаво. Преобух се още преди да дойде, се преобух, че да не таковам време за такива глупости. После светофари 67 секунди чакахме. После рампи смъкнати, влакове чакаме, кои ще дойдат след 20 минути. После пак светофар чакахме и накрая се отказах и казах връщай се. Защото аз не искам много да закъснявам с половин час, докато те са направили вече 1/3 от всичко, което трябваше да правим. И зато и не отидох днеска, утре със сигурност ще отида. Нямам пак да става. Този сладолед е просто като желе и вътре има сладолед. Много е вкусно. Тоест, мама ми остави пари. Мама ми остави пари. Колко пъти ще го кажа? Мама ми остави пари. Добре, нормално. Мама ми остави пари за закуска. Те бяха някъде към... т.е. ми даде пари да дам на чичо си, заради това, че ме закара. Но той не прие тези пари и аз, добре, ще ги взема за себе си. Така имах закуска 8 лева. Някъде там. 8 нещо. Отидох да си купя спагети от китайското. Купих, изядох ги. После отидох на джезивето, взех си корни с дарк чоклет. Т.е. с черен шоколад и с някакво мляко по средата. Е такова
начинка. Ще ме разберат руснаците. Глазурата беше млечна и си взех за пиене сокче от БББ, не знам, знаете ли такъв сок, с праскова. Седнах на пейка, ядох ги, после тръгнах към площадките, които са близо до блока ми. И така, се озовах тук, на най-последната площадка. Тя ми е любима, защото първо, че няма никой и мога да се успокоя. И мога спокойно да си правя каквото искам. Има две площадки и там е по-хубавата, но аз обичам и до тази. По-удобно ми е, защото тук има поне люлки за по-големи като мен, а там има само за бебета. Боли ме да започне. Много съм подробна, значи. Такава съм, характерът ми е такъв. Лято стана. Вече ще мога да я поздравя, вече 20 дена от лятото заминаха на вятъра. Останаха още 70. Много обичам това лято. Просто върви скоростта на светлината. Още по-късно или сигурно другия кадър ще отида с мама, аз ще се местя в друго училище, няма да казвам кое, разбира се. Ще се местя в друго училище и ще отида до един магазин на центъра, който се продават те униформи, където на училището. И ще отида там, ще видя, ще примеря, ще скрия, разбира се, логото, да направя реклама тук, жива реклама да съм на училището. Ще купим и вече другата година, която ще ставам 6 клас. Ето съм голяма кака. На 12 ще ставам, на 8 октомври. Може, когато стане 8 октомври, да ме поздравите, честит рожден ден, Никола, да си жива и здрава и така нататък. Какви са тези неща, които възят на телефона ми? Стана лято и те се събудиха тези насекоми. Аз малко имам страх от тях, особено от тези бръмбари, които пълзят. Може, морки бе, крутка. Значи, се слагат си някакви дървени кутии на колите и се пречат на другите, значи. А по-нататък сигурно ще направя канал още в Телеграм. Ако знам, че има някои от вас, които имат Телеграм, ще направя в Телеграм и в Viber. Ще пускам там от живота си. Там на тези два канала ще има повече от живота ми. Интересни случаи, тъжни случаи, щастливи случаи, разговори, приемани на решения, т.е. какво да снимам и така нататък, ще бъде там. И също така, по-нататък ще направя въпрос и отговор. Кога станете 100 абоната, ще направя въпрос и отговор. Ще направя въпрос и отговор и ще отговарям както и на коментарите под клиповете, така ще отговарям и в Viber. Но повечето шансове да попаднете в видеото със своя въпрос е в Viber и Telegram. Вече си изядох сладоледа. Аз някъде съм болна и така. Някъде съм болна. Кашлям от време на време. Най-много през нощта. От някаква черна станция съм, която не млъква и само кашля и издава звукове, т.е. от кашлянето. И малко имам хрема, сигурно. Мъничко. Но това не ми пречи да изям един сладолед, който вече го изядох.
Логиката ми е просто супер. Сега ще се върна, когато вече тръгнем с мама да купуваме униформите. До после. И сега, след 10 минути, някъде тръгваме с мама. Много се радвам, че ще се меси в ново училище, защото ме обиждаха в миналото училище. 5 години, аз нали ще ставам 6. И просто искам да видя как ще се отнесат към мен. Да си намеря нови приятели, така. Това герданче. Тук нали пише БФФ. Подарих второто герданче, които така се съединяват тези две герданчета. И става котки, които се прегръщат на една моя приятел, т.е. на Калиба. Пак казвам, че ще оставя линк канала ѝ в коментарите и да минете през този линк, да се абонирате с камбанка и всички тези действия. И без да искам да се изключи. И да не забравите да локвайте бе коли хубави. Колко е това? Не обръщаме внимание. Добре. И да не забравяйте и на моя канал да се абонирате с камбанка и всички тези действия. И на двата канала се абонирайте. Ще ни е приятно на нас много. Ако стигнем 100 абоната, както казах, ще направя клипче въпроси и отговор. Ще взимам от коментарите въпроси, от коментарите в Viber и в Telegram. На повече шансове има в Viber и в Telegram. Но сега ще до след малко, когато вече наистина ще се включи, когато вече тръгнем. Вече тръгнах. Ще се включва, когато вече съм в магазина. И пак сме тук. Отидохме до магазина за униформите. Казаха, те ги шият. Така нататък. Много хубаво. Те ги шият. И затова ще отидем малко по-нататък. Майка ми, моята любима майка, ме изпрати за хляб, да ми 3 лева, но аз съм нали бюджет, но взех хляб и някаква напитка за първи път я пробвам. Казва се Green с череша. Качих на канала си как пее някакъв фонк преди май 1 час някъде. Тоест, докато бях на пауза, го снимах. Не знам, що ме е тази информация, просто казвам. Аз на своя гъс не мога да седна като хората. Отдавна искам някъде да се разхождам. Това е мой проблем. Защото аз постоянно искам някъде да се разхождам. И така за своето разхождане отивам в някакъв квартал много ним, който изобщо не го знам. И се чудя как да се измъкна от него. Но накрая се измъквам, всичко добре. Когато вече ми остана 1% на телефона, тръгвам към къщи. Качвам се, зареждам го и така обикновено ми става деня. Днеска още ще отидем на моето недотайно място, което е една люлка пред блокове, такава софраска на България, бяла, зелено, червено. Да се обърхвам и се пада. И така, ще
Първо ще отида да оставя хляба вкъщи, а после отивам там. Ето, пак съм тук, върнах се. Ключовете са в чопчето вече и идваме за място, което ви говорих малко по-рано. Моите мечти, 4 основни мечти, т.е. неща, които искам да направя през лятото 2025. Първото най-важното да отида на почивка. Ще ходя на почивка в Гърция. Второто да намеря тайно място, където да си гледам съдбина, кръстопът, клипчета, да ям и да си направя там кино просто някакво. Много хубаво. Още третото е да направя пикник с семейството си. И четвъртото беше да тичам, да схващам флохи под дъжда. Това са 4 основни желания. Има и още, но те са, може да се каже, второстепенни. Аз още вървя за тази люлчица. Сейно ще ви покажа, сейно отивам в Африка и ще показвам африкански слонове, например. И в толкова минути, часове, ми отнема най-накрая да си сложа гаса на тази люлка. Котенца ядат май пастет. Тоест ще върна. Тук там на предпоследната площадка армия от Иван Вазовци се пакуваха. Какво правят? Които се отиват на своите площадки, никога на нас ще седят на... Няма да казвам на кой. Просто ужас. Ма те не едно-две, едно-две разбирам. Ама там цял клас имаше поне от цял клас на пейки, на люки, на катеренки. Не знам как се нарича. Ако отидем на тяхната площадка, те сигурно ще ни изгонят. Тоест ми е интересно. Знам, че това видео ще стане супер дълго. Ако искате, не го гледате, не ви... такова. Добре. Не ви накарам, не ви държа, че да го изгледате. Ще ми бъде просто приятно, ако го изгледате това дълго видео. Само, че... ето е люлката. Само, че маничко ще ми е гадно, ако, например, имам едно показване от мен. Малко ще ми е гадно, защото аз се стараех. Сега ще го снимам, ще го монтирам. И, моля ви, ако искате да гледате видеото, просто ме оставете там във ъгъла. Да си говоря. А вие там, например, отидете да ядете, да си миете, да правите нещо. Не ви задължавам да го гледате от началото до край. Аз сама разбирам, че малко няма да ви е интересно да ме гледате как само вървя насам-натам. Но вече сме тук на люлката. Ей така изглежда. Бяло, зелено, червено. Но мисля... Ау!
Айко, няма място. Но мисля да свършвам това видео вече, защото първо, че стана много дълго, поне 20 минути има. Второ, че нищо повече интересно няма да се случи. Трето, че се изморих. Четвърто, чао! До други срещи!